Аз съм Стойла и днес ще играем Kit PvP. И да, мишката ми може да се чува. Мишката ми може да се чува малко. Окей, имам 2 честчета за подарък. Антон, сега. Окей, ще видим дали има някой долу. Окей, сега ще видим. Да, изкачвам. Ще изчакам. И когато дойде някой, ще пусна клипа. И хора дойдоха 3. Да, чаках ги 5 минути да дойдат. Токът ме кефи. Ой, умирам, защото меча ми слаб. Да, взимам фантома да го видим. И да може да е малко шумно у нас, защото имаме гости. Ето как ми го открадна. Да умрях, сега PvP. Аре, сървъра лагна. Да е. Да, PvP-то за сега ми е най-силният кит. Макар че той е началния. Ако се чува много мишката, съжалявам. Да, просто ще се презареда. И отивам. Ако мисля, че сервера пак лагна. И да имам 1040 кони са окей. Трудно цели. Ай, умирам. Знаете, че мога да снимам в други сервера на PvP. Хора, завърнах се, без да искам умрях веднъж и нещо стана. И сега, да знаете, че не съм много добър на PvP-то. Но тук съм, размятам ги. Отключих нов
Кит, драгън. Дам. Да, драгънът. Тук що. Обаче мече не ме кефи. Да. И както казах в началото, извинете за чуването на кликовете на мишката. Това не знам защо е. Другият клип може и да го правя. Не ме тим. Окей, имам спрятали вече тим, така че не може. И да, не съм много силен, както казах. Аре! Ако ме оцелят. Спривай, човека! Който цели не е много точно. Окей, само да видим кой е там горе. Ето го, хакерче. Не, той моря, извинете ме. Това е Master Kill и Сенсак. Да! Да, Течър пак ще го има в описанието. Не. What the fuck? Окей, как? Добре, бък. Окей. Добре. Не мене, бе! Що само мене бият? И да върнах се, защото имах работа. Извинете за многото пауза в клипа, но допреди малко имахме гости. Виждам, ето го, инвизибълката. Окей, сега, окей, Shark 2, с Shark 2 ли съм там с кой са? Сега ще ви кажа. С Shark единица, окей, добре. Единица, окей, добре.